момичетата и момчетата страдат от социалните мрежи по-отделно. Например, момичетата страдат от това, че навсякъде се показва голотата, как трябва да се обличат, как трябва да се държат. И всяко едно момиче се бори с другото момиче, другото стори. Няма значение дали се познават или не, коя ще се разголи повече. А момчетата страдат от това същото нещо, това разголване, че ние си мислим, че това е съвсем нормално. И така едно момиче трябва да се облича, да се държи и какво трябва да прави. И когато се дава изява на такива жени, доста голям брой от мъжете виждат това и имат грешни представи. И след като социалните мрежи се използват повече от млади хора и от деца, всеки може да се направи грешна представа за това, например, как едно момиче трябва да изглежда. Това, че имат различна представа, по-скоро бих казал, че не е за хора в нашата възрастова група, но е за по-малките. Говорим там вече 12 до 15 годишна, 16 годишна възраст. Те наистина трябва да са доста ограничени от такъв тип социални мрежи, не за друго, ами защото самите социални мрежи са много им вредят на тях. Представата при тях се губи много по-лесно на точно тази възрастова група. На тези малките, защото повечето момичета, наистина по-малките, много прекаляват със съдържанието, което качват, тъй като за жалост, когато видиш едно момиче в момента, ние като го видим на живо знаем, че е малко. Обаче вече като се гримира, като сложи нещо друго и като се качи на стори, като сложи някакъв филтър и имаш доста друга представа за това тя на колко години е.